Журналисти и приятели, радвам се на предоставената ми възможност да се обърна към вас. Поводът е отличен – официалното представяне на логото на турнира на шампионките и Организационният комитет. До този момент България не е била домакин на турнир от такава величина. Смятам, че това е безспорен успех за българския тенис, а и не само, също така и за българския спорт като цяло. Искам да благодаря на организаторите и на Българската тенис федерация за възможността, която ми предоставя, именно да участвам на турнира с Wildcard. Естествено, аз ще се опитам да го направя и сама, а именно да спечеля турнир от веригата на WTA до края на годината. Това определено е една от целите ми и наистина ще се боря за това. Вълнувам се от предстоящата среща с българската публика, още повече, че съм и избран посланник на турнира, което както чест, така и допълнително напрежение за мен. Но няма нищо, аз обичам да играя в България, винаги съм се радвала, когато го правя. Поздрав на всички и нека през есента превърнем зала Арена Армеец в център на световния тенис. Ще се видим там. Чакам ви в София на турнира на шампионките.